Охо, здрасти, Ники. Сигурно в момента гледаш клипче, компилация, как твой приятел пожела неща и сигурно сега и аз трябва да ти пожела нещо. Това бяха едни много хубави 3 години, от които вече се познаваме. Ти още ще е мой супер близък приятел и аз не очаквах толкова много от теб. И съм ти супер благодарен за хубавите моменти заедно, за всички места, на които сме били, всички изживяни моменти, всички мачове, на които сме били. И искам да ти пожелая още една такава прекрасна година, да сме все така заедно, да сме толкова добри приятели. Честит рожден ден от мен. Живи, здрави, приколи, жени там, мъже, както и да е. Това е от мен, за да може следващия човек да си каже пожеланията. Знаеш, че ме бива в това и това е. Мама, кажи честит рожден ден, Ники. Честит рожден ден, Ники! Чао, Ники. Ще се видим. Също аз сигурно съм до теб, докато го гледаш. Чао.